Както ви казах, цените за видеокарти паднаха още в май месец. Нека това не иска да ви го доказа, но искам първо да говорим за едно друго нещо. И това е криптомайнинга с видеокарти. Последно време така е станало, че както може много от вас знаете, че алгоритма, където копаят, където те видеокарти копаят, той постоянно става по-труден и по-труден. Колко повече е копано от една криптовалута, колко става по-трудно да копаеш останалите. И последните числа, където имахме, беше, че около 10 долари на ден се изкарваше с една 3080-ка. С една 3080-ка около 10 долара на ден се изкарваше. Но в момента последните числа са около 6 долара на ден. Се изкарва с една 3080-ка около 6 долара. Това означава около 10 лева на ден с една 3080-ка. Нали? Вие сметнете колко дни е да изкараш една, просто една 3080-ка. Това ти е над 10 месеца ти взима да изкараш една 3080-ка. И за всеки месец става един лев по-малко, например. Нещо е такова. Всеки месец 2 става 1-2 лева по-малко. И затова в момента всички, където майнват с видеокарти, те се отдръпват от пазара и правят всичко да си продават риговете. Ако видите в OLX, сега се ви показа. В OLX всеки ден има няколко майнинг ригове се продават. Няколко, и така е било от април месец, от когато те обявите седат май един месец. От един месец назад, всеки ден по няколко майнинг ригове се продават. Представете си, в момента няма никакви видеокарти и тези хора постоянно няколко на ден продават майнинг ригове, машини за пари, и те не могат отново да вземат видеокарти, защото, нали, ги няма, и продават майнинг риговете, машини за пари. Защо ги продават? Защо няколко на ден ги продават? Ами аз си ви каза, първо дай да видим тук. Днес 1, 2, 3, 4, 5. Вчера 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1 май 1, 2, 3, 4, 5, 6. 30 април, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 29 април. Значи, както виждаме, средно по 5-6 майнинг ригове на ден се слагат на продажба. И това от кога е било това нещо? Сега ще видите. Защото те реално виждат първо тези майнерите, виждат, че падат. Това, където получават с Ethereum или с каквото и да е, пада това и те вече ги продават всичките, защото вече не си заслужава с видеокарти. Паднало е на такава цена вече 10 лева на ден, че с тези цени по никакъв начин не си заслужава. И даже да беха, нали, реални цените, няма да си заслужава 10 лева на ден. И то всеки ден става по-малко, то докато стигнеш към края, ти се изкарваш 1 лев на ден. Затова то реално не е, както викам, 10 месеца да ги избиеш, а ще ти бъде, моби, 2 години да ги избиеш тези видеокарти. И те това го виждат, че нали, за всеки ден така. Като видите, нали, пак чините Mining Rig 22 000, той тези 22 000, където го слага на продажба, той е причинил, че
докато ги изкарат и 22 000, то се мина толкова много време, защото пада всеки ден и то се му минат, може би, 2-3-4 години, докато ги изкарат и пари. И затова ги продават масовите майнинг риговите. Още от 5 април, нали, всички такова, а никой професионалист, където вече е майнвал с майнинг риг, няма да си купи майнинг риг в момента, защото просто няма как да се изкара с парите. Скоро токът се бъде по-скъп, отколко да майнват с това. В момента пускат най-новите ASIC майнери с Ethereum, където 2000 плюс мега хаси майнва. Като видим такъв майнинг риг за 22 000, той 389 такива мега хаса или какво се води там. А това нещо 2000. Тук с колко карти, дай да видиме. С 4380 400 мегахаз. А това 2000 мегахаз. И то просто по друг начин няма да можеш да ги майнваш те. Няма да си заслужава. И затова още от април, както ви казах, те криптомайнерите въобще не купуват видеокарти нови. Се видите и че най-много където си продават майнинг риговете е с миналата генерация видеокарти. Не са купували толкова много най-новите сега, където излизат. Защото просто това е бизнес, където умира с видеокарти да купаеш. Поне тези, където ги има в момента. И отиваме на... Защо викам, че цените са паднали? Ами реално цената на един продукт е какво хора искат да го купат. Ти може да си продаваш твоята кола за 50 000, но никой да не иска да даде повече от 10 000 за нея. Затова цената на твоята кола е каквото хората искат да дадат. И ако видим видеокартите, нали, 360-ките, те си стоят още от 3 април. Те си стоят от колко могат да си стоят в това и не ги купуват. Ето, 1500. Добра цена, нали, общо взето. Не е лоса цена за тогава, нали. Някой ги продаваха за над 2000, тези 360. Стоя от 8 април, нали. И те просто не се мърдат. Някои карти верно изчезват по средата, ма това са като хора им писат, се го продаде си с 500 по-евтино. Вие ако вземете да писате на някой от тези, им предложите 500 под цената, те вероятно се го вземат на някой от тези. Някой няма да го вземат, но тяхните карти няма да бъдат продавани. Просто цената, никой няма да си купи карта в България с цената на още една карта отгоре в момента. Единствените, където биха ги купили, са майнерите, но те вече не ги купуват. А скалперите, те ги купуват, ако могат да ги вземат за нормална цена, ги купуват и се опитат да ги препродават. Но в момента не можеш да я препродадеш за по-висока цена. Може с 100-200 лева отгоре да я продадеш, но това е. Повече от това не мога да продадеш. Също с 370-ките, ако видим най-последните, най-задните, ето те си стоят от 5 април, не ги взимат. Просто не ги взимат за тези цени. Няма кой да го вземе. Криптомайнерите не ги взимат и хората също не ги взимат за тези цени. 380-ката. Най-последните. От 11 април. И тук пак 11 април, пълно с видеокарти. Никой не ги купува за тези цени. Ето. Тук е виж колко много кутийки. Единствените, където ги продават, е тези, където им се съгласят с много по-ниска цена и те ги продават, нали? Понякога им писва да се дадат
месеци и да рискуват въобще да не могат да ги продадат и ги продават за по-ниска цена. Те където не ги продават, те им седат, просто не ги купуват. 390-ката същата работа. Последните там, нали, от 10 април не са купувани. Там, тук вече, нали, и преди 10 април имаше криптомайнери, където ги търсиха, защото още мислиха, че се продължат да изкарват пари. Но както си сложиш лига и видиш, че през няколко дни пада това бавно-бавно, след един месец ти пада печалбата 1 лев, например, на карта и ти виждаш, че ти трудно се изкарат с тези пари, защото тя се се пада и просто няма смисъл. И затова ви казвам, че цената е какво потребителите искат да платят за стока. И никой не купува за инфлатираните цени. Даже да има 400 лева отгоре на цената, няма да го купат. И затова цената е паднала, но пазара още не го е отразил. Още се опитват, нали, фирми се опитват да ги държат, да ги пускат по скрито по OLX и да вземат повече за тях. Някои фирми ги пускат за по-високи цени и така нататък. Но реално никой не ги купува. Затова цените са паднали, просто пазара не го е отразил още. Затова, който иска да си купи видеокарта, ще бъде много тъп да си я купи сега за 500 лева отгоре и другата седмица да е на половина цена. Затова казвам ви, те са паднали цените, но пазара още не го е отразил. Твърде малко са дистрибуторите, седят на картите, опитат се още да го държат изкуствено, но реално е паднала цената. Просто в момента, нали, не може да ги купите за тази цена, освен ако пишете на хора в OLX и им предложите 100 лева, 200 лева над пазарната цена, има хора, където се съгласат за това. Просто не могат да ги продадат иначе. Това е от мене. Харесвайте това видео, ако ви хареса. И ще се видим пак.